Така хора, на ние ни харесват, нали, горното. Затова ще си взима едно розово. И ще едно готино. Да. И после ще направим танца. Ако има продуктово позициониране, ще изтрием видеото. И да. Ако не, ще паим. Мислихме туалетна жулка, тя в момента си... Защото така само пътничето не ми седи в Какво пише? Бъркан. Да, сега отивам да взема една лента за косане и така седи по-кют. Защото не ми ходи само като нея така. Гледайте. Така де. Така ще ви кажа. Бе, хора, това е, нали, не истинско, ама да. Как е тук де? Да, хора, сега чакаме жулка да се появи. И ще танцуваме, за да може, после ще украсяваме. Трябва да си репетираме танца, после ще украсяваме. Ще им проверим подаръците, дали има нещо. И да. И те като той да тряхне той. Така. Аз чакаш, що ще пея. Трип ще пееш. То може да няма да тази песен такова. Продуктово позициониране. Не трябва да виж. Ще видя. Също не знам как да видя. На мен само такива видеа ми излизат. С тън-тън-тън. Тара-тън-тън. Пълно. Хора, ние доста танци го измислихме с една китайка, както са ви казали в предишното видео. Но... Оле, това колко не е дълго. Между другото, ти знаеш, че до сега това ти беше първата дума, която каза за видеото. Иначе говореше до сега само на мене. Добре, окей, хора. Ама, сега ли да го пускам? Ти готова ли си? Не. Какво правиш, жен? Втори опит. Кое го? Готова ли си вече?